Госпожо, как се казвате ли? Йорданка Петрова Павлова. Откъде сте? Плевен, Лозенка 5. Какъв проблем имахте? Ами, нетърпими болки, дифузна болка в лицевата част. Друго отпред? Да, в дясно. Бяхте ли може... ходили на лекар? Да, ходих на лекар, предписаха ми лечение. Нали, 2 дни съм ползвала медикаментите. Но след първия сеанс при вас почувствах едно облегчение. Аз не можех да се храня, не можех да докосна лицето си, не можех да говоря в дадени моменти от силна болка, пулсираща, като че ли береше в дясната част. На главата. На главата, да. На лицевата част, по-точно на челюстта. Аз какво ви казах при прегледа? Ами казахте, че имам изкривяване на рамената става и шийния прешлен и притиска нерв. Да. Да, и оттам идва болката. И след първия сеанс почувствах облегчение на болките в лицевата част. Доста намаля? Да, доста. Останаха незначително. Добре. Сега ще направим още един сеанс и нещата ще се оправят до край. Да. Добре, много ти благодаря. Живи и здрави и вие.